И здравейте хора, вие сте с мен Растин Радоев. Здравейте от топ, аз съм Растин Радоев и сега ще играем на Евротрък. Това е втори епизод от Евротрък, от моята Евротрък поредица. И миналият път открихме сезона, втори сезон, т.е. го открихме. Сега ще направя един кратък курс. Но какъв да е, не знам. Ще направя нещо. Както вече казах, си направих геймплей отбор и днес, че миналият епизод ви го споменах. Ние преди една седмица, може би, станахме отбор с 100 човека, защото ние сме само 2 човека и скоро не мислиме да приемаме още хора. Клипчетата, специално моите клипчета ще бъдат доста кратички, но сега питате се защо не снима с програмка. Да, видях, че си стиглих програмка. И проверявам, че ми просто ми... И компютърът ми се бъгна. Сега преди малко компютъра ми се бъгна. Исках да продължа въпроса за програмката. Така, програмката ми за тази шибана програмка, дето се изтеглих, и дето просто ми разбъга целият компютър и виждате, просто имам технически проблеми и това ми е сигурно 16-тия опит за снимане на този епизод, тъп смачкан епизод и дано този да е успешен. И за въпроса за геймплей отбора, мисля да правя за геймплей с човека, с който съм направил отбора, и той се казва AVAC5, ако още не знаете, ако още не сте гледали това информационно видео, дето пуснах, дето го качих, не съм го пуснал. Абонирайте се, харесвайте клипчетата и ще правя на още много други геймплей. Ще правя на други игри геймплей, така че гледайте и се забавляйте. Така че абонирайте се за мен и за моя отбор и чао!